И здравейте, зрители на Макса от България, аз съм Цецо, а това е предпоследен епизод на Grand Theft Auto San Andreas, в който ще превземем гетта. Yes! Така, всичко започва най-обикновено. Атакуваме някакво неземно огромно гето, губя половината си кръв. Нали, всичко е нормално до момента. О, не, зад мен! Защо зад мен? Давайте ми в лице да видим кой ще бъде тогава по-силен, моля ви се. Айде сега. Тука бе? Уй! Хм, интересно. Така... А. Аз тебе не те ли гръвна, бе? Така. Айде сега по-бързо да взема там кръвта. Просто си бягам по улицата, те нищо не ми казват. Колкото и шантал да звучи, съм прав. Така, опа, как се бе, момче? Охо, там има един приятел. О, приятелите се опитал да играе мръсно. Ой, хейш. Оцеляваме на първата вълна. Лесно, бързо, вкусно. Тоест, бързо, лесно, вкусно. Така, дали мога да... То ми е ясно, че всъщност брони ще има само по улицата. Няма да има на магистралата, но... Нали? Трябва... да се пригледа всеки един възможен вариант. Да. Ако оцеля някой, просто трябва да се признавам. О, то в движение го свалях. Свалих. Не. Така, то прави някакви опити да бяга. То пичагата. Тук, какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Да, бе. Аре, стига, бе. Така, убих го най-накрая. Колкото и да не ви се вяра, успях. Така, там в далечината има двама. Ще направя се така. Така. Взимаме сега бронежилетката и продължаваме с превземането на гетото. Оцеляхме вече на втората вълна, както видяхте. Оля-лей. Това не започва никак добре. Те пичове, ако идват към мен, просто ще бъде идеално, но... да, оцеля го. Там отново един глична, на същото място. Но нека си гличват, така ми помагат. Така, 3 хеда един след друг. Хед, шот. Всеки момент трябва да видим и следващият. Който ще бъде убит от тежката ръка на закона. Оу, това гето е наше. Идеално. Първото гето за този епизод и разбира се полиция. Ще се видим когато пристигна при нашето следващо гето. До след малко. И ето ни от второто гето, което ще превземем. Започваме гангстерската война. Да се надяваме само, че ще започнем, де. Тук има някакъв невидим. За бога. А, не. То не е. Всъщност не е невидим. Така, тук ще вземе това паркче, смисъл тази скейтбординг зона. Или нещо такова. Все пак за цялата игра не разбрах как да презареждам. Колкото и странно да звучи, не знам. Опа, май не можа да го оцеля първия път в хеда. Уоу, я малко по-кротко, моля. От кога са толкова смели ми за типо 5? Опа. Спокойно бе, на мен е така ми удобно. What the fuck? Аре бе! Не! What the fuck? Бързо сърцето! Сърцето ми спасява живота. За кой ли не път? О, това е наистина... Уоу! От там има бронежилетка. В момента може да чуете мишката ми, но съжалявам. Така, лека-полека започвам да се придвижвам към сърцето. Ай, не към сърцето, а към бронежилетката. Направо ще се взема. Някакво да губя време. Така, вече съм напълно спокоен. Че всичко ми е на 100 и съм готов за бой. Така. Headshot. Охо, там има някакви, които в момента идват. Смятайте колко са изостанали. Така, оцеляваме на първата атака. А, на втората атака, извинете.
Така, значи сега ще бъде последна финална. Очаквам някъде зад мен да се спаннат, но не. Прос. Опа. Така. Добре се справяме, що горе. Но сега ти първо идват тежките. Така, взимаме гетото. Така, сега взимаме яко калашници. В смисъл патрони заемка. За това и то доста патрони. И да, ще се включа, когато намеря нашето следващо гет, което ще превземем. Нека, абе... Е, не, братле. Добре, значи ще се включа, когато намерим нашето следващо гето. Примерно. И сега пряко включване. от тунелът, в който се намираме, понеже ето там ми се взриви колата най-случайно, така го наречем. Не знам точно как я запалих, просто дарах на заре, ударих я в стената и тя се самозапали, не бях виновен. Вау, тази бабка беше глишнала като че ли. Олей, за малко да се хвърля пред влака. Така, та сега нашата задача е да намерим отново, вау. Добре, фрема отново падна, това не е добре. Това е трети клип, който заснемам за днес. Това наистина не е малко, но не е много. Така, значи, мускулите ни отново падат, нека да се падат. И като падна до 0, тогава ще започнем да тренираме. Добре, в момента търся хора на балас, пеша ходя. Трябва да се спамват, в принцип, много хора. Точно на балас. Понеже са най-голямата банда. А пак то коста, няма нито един човек. Разбирате ли? Тук взимам ретро колата и се отпътваме. Не, това не... Тук някакви мисии може да справят с този автомобил. Но на нас това не ни трябва. Имаме си преостатъчно пари. И мисля, че наистина са се доста. Така, ами... Аджаба! Сега трябва да намерим място, където да се кашираме добре. И да има хора на балас, които да... Опа! Ето ги! Къде е резервуарът? Няма резервуар, добре. Така, нека започнем гара... следващата война. Не. Само да ми се измъкнете. Провокираме гангстерска война, гетото, което е точно до Grove Street. И сега ще бъде взето от нас. Разбира се. Сюрприз. Така. О, двете ми страни. Хитруши. Така, бих могъл да кажа, че първо ми се добие ето тези. Така, един го трупясах. Добре, те са наистина много гадни. Защо? Бягат. Опа! Аз като бия тези, които са ми надалече, тези, които са близко ми атакуват. Оцеляваме на първата атака, лесно, бързо и вкусно, както казах в предишните епизоди. Опа, оф, за малко да реша, че не съм пуснал да снимам и да извърся някаква глупост. Така, този пистолет ми е ценен, затова го хабя. Оу. Хед, шот. Аре бе, аре. Не мога да го оцеля. Добре. Нещо става с мишката ми, момент. Така, да си изпукам ръцете, понеже... Нещо, просто мишката ми се парзаля прекалено много ли? Или по-скоро не се парзаля. Което е гадното. Така, оцеляваме на втората атака. Те пичове да почват да валят калашниците, понеже нямам патрони на емката вече. Само 5600. Така. Пък с 400 патрона може да завладеем 2-3 гета. С 6000 патрона, какво да говорим. Добре, сега какво то тук ми превзе цялата... Аха, аз оттам вече не мога да стрелям. Да. Благодаря ви, че се скрихте. Аз сега тук правим битка на гангстери или криеница. Аре де? Така, това гето е ваше. Йее! Нека видим. Статистика 28%. Скоро време, наистина много скоро. Чай, това не е ли мой човек? Защо ме стреляш, бе? Аз съм от твоите. Той явно не знае.
Това беше човек на Балас, само ти кара такива трошнати коли. Добре, сега въпросът ми обаче е... И ще бъде може би... Опа, ето ги двама. Трима. Не, има полиция. Не, защо? А, добре, поне съм близко. Това гето може да бъде под атака, няма проблеми. Близко съм до него и мога да го спасявам. То мисля, че вече е под атака за втори път от два епизода насам. Наистина доста често атакувано е. Явно е доста искано от нашите врагове. Пичове, давайте малко ми помогнете. Давай, давай, давай. Аре, пичове, ви сега тук ще ми помагате да пазим гетто, нали така? И ти също идваш. Аре, аре, пичове. Да отиваме. Да покажем кои са Grove Street. Пич, някой се вземи, да убие мацката. Така се убих. Все тая, къса. Аре, аз не мога да стигна от тях. Пишачката се движа на крачка. Къде има една дума? Не, защо? Полиция, най-голямата, най-големия ад, докато превземаш гето е полицията. Така, спасявам си гетото все пак. Така, сега трябва да се отправя към някое друго. По най-бързе възможен начин, понеже полицията не прощава, когато особено става дума за гражданска война. Така, добре. Мисля да отида да пейнт на колата. И тогава да се отправим към следващата територия, която може би ще бъде последна вече. При да стане на 30% и ще си кажем довиждане за този епизод. Но също така трябва да отидем и до фитнеса, за, поне, за да напомпим отново CJ на макс. Има нужда. Оп! Жив съм, жив съм, аз жив съм. Винаги ще бъда. Така, о не, тук има полицейска... Такова, мотор. А ето там има полицай. Лошо. Уф, стига де. Кара ми нещо експлодира пред мене. Така, тук има двама, трябва ми три. Опа, ето ги. Е, защо трябва полицай? Ако няма полицай, атакувам ги, но полицията разваля много в момента. Така, тук е приемаше полиция, тя се е махнала. Да видим сега, ако се спамне, някъде и ми е удобно да започна гражданска война. В смисъл, няма полиция наоколо. Започвам. Но сега пък няма гангстери. Колко интересно. Тук има полиция и един, който се опита да буксира полицията. О да, ето ги. Пичове, нищо лично, но вие сте първите. Така, тук имаш още два. Трябва да ги убия по-бързо. Не! Трябва само да не ме нападне полицията. Само това трябва да не стане. Пич, качвай се. Или няма. Стига, бе! Млъкни, бе! Тъй, уби го. Момчета, не ми показа вас. Моята цел е да превзема гетто. А тези женчовци, където ще ми бягат, е там. А то ще го сванам в движение. Тако, бе? Пак то оцелих, нали? Добре, бе, сега ще умирам ли, бе? Добре, дами господа. Това гето няма да можем май да го превземем. Бързо трябва да отигда до закусванията, да хапна, да се пребоеди съм колата и да просто трябва да направя всичко това по най-бързия възможен начин. Казах ви, просто полицията е най-големия ужас, който може да се случи по време на, нали, гражданска война. Пич, дай ми едно цяло. Много цяло. Така, отървахме се от полицията. Едно на ръка. Благодаря ти, Господи. Така, айде, няма вече глад, няма такива глупости. А, все пак, още може да си продължим гангстерската война. Това е хубаво. Така, отивам да я продължа. Така, само те пичове къде са? Те са на другата улица. Значи аз отивам там. Ще ги очистя набързо, ще вземем това гето и ще сме готови вече за финалната мисия в следващия епизод. Хет, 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 не дей да бягаш, бе. Ти знаеш най-добре, че от CJ не можеш да се скриеш. О, някой има така много напреде в момента. Мускулите ни продължават да падат. Добре, този горе ли е? Тук има някой, но не мога да разбера къде е. Аха. Да, знаех си, че е тук. Защо е сцепел? Така, убивам го. Така, сега някъде... Охо, тия са чак там.
трябва да използвам моя добре познат приятел Чичко Снайпер. Хедшот. Аре бе. Така, оцеляваме на първата атака. Сега трябва да се намеря добро място за да се каширам. Ето това ми харесва прекалено много, понеже тук мога да видя. На друга страна мога да се ролна и да погледна. Така че това място е идеално. Така. Така, така. Хоп, хоп. Аз ще отида да си взема бронежилетката, честно да кажа, и след това ще убия другите. Почта им бъде спокойно просто, не че нещо. Охо, имаме си компания. Но тази компания колкото бързо дойде, толкова бързо си отиде. Просто това е доста интересно да преземаш гета. Поне на мене ми харесва. Така, нека се кача тук горе. Аре, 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 аре. О, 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 о. Така, убивам го. Я долу. О, умението още не се увеличи. 7 души. Преди бяха, колко бяха? Преди 5 или 6. Добре, какво мислите, че постигнете като избягате? Няма убия ли? Това ли си мислите? Ха? What? Къде? А. Така. Ето го и последният. Хоп. Това гето е ваше. О, не. Тук ще има големи взривове. Наистина много големи. Така. Гръмна един път. Така. Сега някой влак. Нещо да не дойде обаче ме блъсни, понеже от това се преснявам в момента най-много. Мисля, че вече имаме нужните 30%. Нека видим. Статистика. Банда. Да. 30 цяло и нещо. Ще превзема още едно, обаче, не знам защо, искам да го превзема. Обаче, стига да намеря и хора, в смисъл, нали, хора на балас. Е там. Са нужната бройка. Но нямам хубаво сквиш. Не дей да бягаш. Така, провокираме гангстерска война, отново доста обемно място, като цял съм си избрал. И да се надяваме, че ще бъде лесно да превзем тази територия. Значи отново постъпват хитро. Но и аз ще постъпя хитро. Така. Не, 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 не. Не се помисли да се криеш. Не, когато CJ е с М-ка. Така. И хедшот. Така. Сега. Оу, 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 оу. Я по-полека. Още сме на първо ниво. Какво сега? Какво намеквате, че не мога да убия? Така. Не мога да се смея фалшиво, нали? Добре. Оп, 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 оп. Не! Я по-полека. Оп! Да, благодаря ти. Ай, сега умри. И да видим тогава. Оооо! Линейката им помогна доста в интерес на истината. Не, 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 не. Така, убив го. Ето, ето. Не, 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 не. Така. Сега. Този трябва да е иззаде на това. Оу. Така, и втората атака е наша. Сега трябва да прибягам да взема и там бронежилетката. И да бъдем готови за следващата атака, която ще бъде именно и третата и последната. Охо, добре. Идеално ми идват. В смисъл от, що горе от едно място. Това е хубаво. Оп, оп, оп. Това не ми харесва. Така, този бяга, но няма да се скрие никъде. И там има и приятели, които са наистина много надалеч. Патроните ми стигат там, снайпер влиза в потреба. Цак. И това гето е наше. Но да, да, до тук свършваме тази мисия, дами и господа. И този епизод ще си видим в следващия, който би трябвало да бъде финалът. Нека да видя. И ще ви кажа. Но да, дами и господа, следващата мисия ще бъде последна. Това означава, че в следващия епизод ще се разделим с Grand Theft Auto San Andreas. Но една врата се затваря, друга се отваря, казал един мъдър човек. Така че, все пак, нека да видим и финалът. До последният епизод от мен. Нека видим колко пациенти имаме. 32? Мисля, че толкова трябва са. Не знам, ще видим.
До следващия път.